Здравейте с новините по света и у нас. Четири квартала в София са блокирани от полиция. Според наши източници, под ръководството на спецпрокуратурата, рано тази сутрин е започнала операция срещу организирана престъпна група за лихварство и изнудвания в кварталите Абдовица, Христоботе, Враждебна и Левски. Има задържани. Подробности очаквайте в следващите емисии. Европарламентът ще обсъди инициативата на Европейския съюз за опазване и заздравяване на демокрацията, върховенството на закона и фундаменталните права на страните членки. Очаква се България да бъде в фокус на вниманието на евродепутатите. Дотук се стигна след заседание на мониторинговата група към Комисията по граждански свободи в края на август и гласуване на проекта резолюция в началото на този месец. Документът за значителното влошаване на спазването на принципите на правовата държава, демокрацията и основните права, включително независимостта на съдебната власт, разделението на властите, борбата срещу корупцията и свободата на медиите в България, беше одобрен с мнозинство. Евродепутатите подчертават необходимостта българското правителство да гарантира по-строг контрол върху начина, по който се изразходват средствата на Европейския съюз. Дебатите за България в пленарната зала започва днес, а резолюцията се очаква да бъде гласувана на 8 октомври. И към данните за разпространение на коронавируса у нас. 69 са новите случаи на заразени при направени 1278 PCR теста. Това е около 5,4 на 100 от общия брой изследвани за денонощието. 917 остават в болница, в интензивни отделения са 56 пациенти. Излекуваните за последните 24 часа са 30. Трима души са починали, сочат данните на единия информационен портал. По света Париж затваря всички барове и повишава нивото на риска до максимум. Причина за строгите мерки е скокът на заболели. Само в неделя във Франция са регистрирани 12565 нови случая на коронавирус. Очаква се днес премиерът Жан Кастекс да даде подробности за карантинните мерки, които ще действат през следващите две седмици. Ръста на нови случаи на коронавирусна инфекция и във Великобритания. Регистрирани са 10 000 носители на заразата. Рекорден брой от началото на масовото тестване в страната. За втора вълна вече се говори в Белгия и Нидерландия. По-строги карантинни мерки действат от днес и в Москва. Американският президент Доналд Тръмп изненада събралото се множество пред болницата, в която той се лекува от COVID-19. Държавният глава поздрави хората от автомобила си. Тръмп носеше маска. Автомобилната колона премина бавно покрай множеството, което размахваше плакати с неговото име и го приветстваше бурно. Президентът се появи малко след като написа в Туитър, че планира изненада. Тръмп се повлиява добре от лечението и възстановяването му върви добре, заявиха от медицинския екип, който го обгрижва. Личният му лекар Шон Конли призна, че в определен момент се е наложила и кислородна терапия. У нас около 2000 жалби са постъпили в Топлофикация София през последните месеци. Все още не са приключили изчисленията по изравнителните сметки. 24% от тях трябва да бъдат преизчислени. Това обясни в сутрешния блок на БНТ говорителя на дружеството. Срокът за подаване на жалби беше удължен до края на септември и до дни се очаква топлините счетоводители да са готови с новите изчисления. С изравнителните сметки вече сме на финала, тъй като, както знаете, някои от топлинните счетоводители заради пандемията не успяха да отчетат на време уредите и само един апартамент да не е осигурил достъп и след това вече в последствие, след като са били направени изравнителните сметки на сградата, след това да е осигурил достъп, това означава, че всички изравнителни сметки следва да бъдат коригирани, следва да бъдат преизчислени. Една част от жалбите, по-голямата част от жалбите са свързани с този проблем.